А сам Антонио. А сам Мишо. Те са деца с аутизъм и се нуждаят от високо квалифицирана грижа. За тази цел имаме предоставена сграда в Горубляне. Но за да отвори врати на 1 юни са необходими 300 000 лева. Изпрати SMS на номер 17777 с текст DMS Аутизъм. Ние подкрепихме кампанията. Подкрепи я и ти!